Със скандал започна изслушването на съдия Владислава Цариградска и прокурор Невена Зартова във Временната комисия в парламента, създадена да разследва фактите около групата на нотариуса. В началото на заседанието Цариградска отказа да седне близо до прокурор Невена Зартова. Тя аргументира поведението си с факта, че професионалната й етика не го позволява. Тя предупреди, че е в комисията, за да е полезна, но може и да напусне. Гръцкият бизнесмен Йоаким Каламарис, който е рекетиран от нотариуса, също заяви, че желаят да има преразпределение на местата в залата. След това бе решено в срещуположната част на комисията да застане само изслушваното лице. В такъв случай ние да застанем там, където са медиите, за да може да виждаме лицето, жестовете, мимиките и да преценим това, което ни се говори, истина ли е, не е ли и всичко останало. Аз съм наистина възмутена, не виждам какво пречи. Човекът, който изслушваме, няма претенции, кой ще е той, да бъде на място видимо за членовете на комисията. И това е наистина технически въпрос. Уважаем госпожо, може ли да имаме ние мнение? Може ли? Ако можем, благодариме. Може ли само да не взимате думата? Okay. Така. Вече всички сте чували и няма да досаждам с фактологията. Най-важните неща. Срещу мен започна, във времето си обясних колко сложно функционираща, организирана атака. Тя започна с посочената медийна публикация, след това с предупреждение, че тя ще бъде свалена от интернет пространството, ако удовлетворя искането на лицето, вече за всички в пространството, известно като Мартин Нотариуса. Беше интересно, че от мен се искаше нещо необичайно. Всички знаем, че има корупция. Въпросът е, че от мен не се искаше резултат, който да удовлетворяваш за Мартин Нотариуса. От мен се искаше аз да се отведа от дело, в което той участваше. Това дело го разглеждах от миналата година. Никога не се е поставял въпроса за моя отвод. След това съобщение, през януари в поредното съдебно заседание, вече това искане беше официално поставено с много дръзки, бих казала, закълнителни реплики към мене. Отправяха ми се поздрави за семейството, но в самия контекст това не бяха поздрави, а бяха предупреждения, включително един от хората, който беше доведен от групата, ми обясни, че той е бил в инвалидна количка. В този контекст това всичко изглеждаше като разбирай какво може да ти се случи на теб.